Днес ГЕРБ регистрира кандидата си за кмет на община Хасково, пълна листа с общински съветници и кандидати за кметове на селата. Амбицията на партията е да спечели на първи тур кметските избори и да увеличи броя на общинските си съветници от 16 на 18. Виждате кандидата за кмет Станислав Дечев, който изкара един изключително успешен мандат и това се вижда, надявам се, от целия град. Хасково за първи път в историята си има закрит плувен басейн, например, който беше открит вчера. Има множество спортни съоръжения, стадион, парк на място на старите казарми, детски градини и училища, десетки, които и няма да можем да изборим, вероятно, между блокови пространства, т.е. успехите в този мандат са видими за всички. Надявам се в следващия мандат да продължат. Кандидатирам се, за да довърша всичко, което започнахме. За да довършим блоковете за саниране, за да довършим старческия дом, зоопарка, за да направим всичко това, за което не ни стигна времето в първия мандат. И ако мога да разкрия завеста за нещо по-различно и по-голямо, това е нуждата на Хасково и това, което Хасково няма, е голяма спортна зала. Работим по нея, така че в следващ мандат ще бъде изпълнена и такава голяма мултифункционална спортна зала. Водач на листата е Станислав Дечев, втори е заместник кметът Динко Тенев, трета е председателката на Общински съвет Хасково Таня Захариева. По-късно днес пълна листа с общински съветници регистрираха и от БСП. Водач е председателят на общинската структура в Хасково Камен Тодоров. Ние имаме може би една от най-младите листи, да не казвам най-младата. Най-младият представител на 19 години, половината листа са хора под 40 годишна възраст. Обновяваме, но и запазваме хора, които са доказали с работата си, че са полезни на Хасково, като Коста Стоев, като Богдан Кирилов, които отново ще бъдат общински съветници. Нашата амбиция е да подобрим резултата от миналите избори. Целта на партията е да се наложи нов модел на управление в областния град. А именно да спрем ГЕРБ. Вие знаете, че ние бяхме единствената категорична и последователна опозиция в целия мандат. Имаме няколко големи успеха, които като опозиция трябва да изтъкнем. Това е, успяхме да свалим една незаконна такса, която е за такса битови отпадъци. Успяхме да коригираме цените, които общината иска за горева за следващия мандат. Успяхме да спрем един позорен проект, който така и не се състоя, за изграждане на нов старчески дом, без никаква аргументация, без да са получени финансови средства, които да могат да бъдат кумулирани за създаването му. От БСП не регистрираха кандидат за кмет на община Хасково. В началото на септември те обявиха пред медиите, че подкрепят независимия кандидат за кмет, издигнат от инициативен комитет Николай Ставрев. Веднага след БСП документи в Общинската избирателна комисия в Хасково подадоха и от ДПС. Те регистрираха листа с 41 общински съветници и кандидати за кметове на 25 села. От партията, също като останалите политически сили, се надяват да повишат резултата си на тези избори. И да вкарат с двама общински съветници повече от преди. Или те да станат 10. Листата ни, освен букет от етноси, е и баланс между младата енергия и опита. Водач на листата е Танер Емин, втори е Гюнай Юсов, третия са ние. Какви етноси има във вашата листа? Говорим за турци, така да го кажа, на наш хасковски език. Българи, роми, помаци. От ДПС днес не регистрираха кандидат за кмет на община Хасково. Чакаме решението на централното ръководство на партията, дали ще имаме кандидат или не. Ние сме обяснили, нали, как стоят нещата в Хасково, казали сме им какво мислят нашия електорат в града и в общината и чакаме тяхното решение. Да, утре е последният срок за регистрация. Последният срок, да. До утре ще чакаме. До утре чакаме. Да. А какво мислят вашите избиратели в Хасково? Трябва ли да имате кандидат или не? Ние в община Хасково знаем, че не може да имаме кандидат за кмет на община, т.е. да имаме кмет на община, но в същото време това не означава, че няма да изкараме. Сред спряганите имена за кмет на общината са това на Танер Емин, Юзджан Мехмед, Гюнай Юсов и Сания Иса. Всички те са на първите места в листата на партията.
Независимият кандидат за кмет на Хасково Николай Ставрев се регистрира в Общинската избирателна комисия в късния следобед. Той пристигна придружен от представители на всички пет партии и коалиции, които го подкрепят, и внесе точно 5248 подписа. Искам да дам своя принос за развитието на града и по-доброто бъдеще на Хасково, каза Ставрев. Видно е, че в последните години основно проблемите идват от недалновидното управление на ГЕРБ, както и модела Дечев. Какво можем да направим ние? Ние можем да дадем много по-добри възможности на града, да направим Хасково един модерен, един град привлекателен за инвеститори и същевременно да бъде безопасен за нашите деца. Първият проблем, който иска да реши Ставрев, ако стане кмет, е да се пребори с трафика. Аз съм гражданин на този град и се сблъскам всеки ден с невъзможния трафик. Предполагаме всички вие. Уличния почти трафик, да, говорим за уличния трафик. Инфраструктурата е абсолютно неподходяща към момента за броя превозни средства, които са в града. Предстои нещо ново, което не се е случвало. Фактът, че толкова много различни политически формации и структури, фактът, че толкова много различни граждани се обединиха в подкрепа на този човек, това е първия ясен категоричен сигнал, че промяна в Хасково може да стане, тя е наложаща. Николай Ставрев не е член на партия, въпреки че няма сериозен политически опит, е категоричен, че ще успее да спечели доверието на избирателите. Хората ще гласуват, защото ме припознават като изключително честен, отговорен и последователен човек. Николай Ставрев не е в листата на нито една от партиите, които го подкрепят. Той обаче е категоричен, че ще успее да постигне квалифицирано мнозинство в Общинския съвет, за да може, ако стане кмет, да постигне целите, заложени в програмата му. Електронна община. Това е основният приоритет на кандидатът за кмет от Има такъв народ Иван Иванов. Той се регистрира в Общинската избирателна комисия, придружено от Димитър Асенов, общинския координатор на партията в Хасково. Работата с гражданите в момента в общината е много тегава. По-бързо да получават и да участват в ръководството на града по този начин. Смятам, че така е най-правилно. Други приоритети? Ами трафика. Местостоянки, автобусни спирки, велоалеи. От Има такъв народ са регистрирали и листа от 18 души, които ще се борят за място в Общинския съвет. Водача Иван Иванов, втория Янко Велев, а трети Иван Николов.